спечелени медали, както преди. Аз ти го казвам това да видим дали искаш ли изобщо да говориш. Да. Много е сложен въпросът, но мога да отговоря съвсем с две изречения. He says it's a very, very complicated subject, but he says I'll try and answer about 2 sentences, keep it short. Защото дълго време се дискутира новата методика, която беше приложена с моето назначаване като главен треньор на българския национален. Because for a long time, my methodology was being discussed when I became national coach for the first time. И след големите успехи на българската тежка атлетика, преди това никой в главата му не е влизало, че България може да бие руския национален отбор, който беше недостижим. Имаше един случай такъв. На едно състезание един треньор допусна 4 нули. И от секретара веднага направи подгрешка. Зададе въпрос на радио Ереван. Може ли българския национален отбор по вдигане тежести да победи руския национален отбор? И радио Ереван отговорил: може, но ако на руския национален отбор назначат Евгений Купринков, този, който допусна 4 нули в това. Значи, ако бъде треньор и направят 5-6 нули, може българския отбор да. So he says, before my methodology, it was unimaginable that the Bulgarian team would manage to beat the Russians. He says there was actually a Russian coach, national coach, that was fired because he allowed 4 bomb outs in a competition, in a world championship. And so on radio in Bulgaria, the question came about, will the Bulgarian team ever be able to beat the Russian team? And the answer they gave was, yeah, only if the Russian coach was that one that allowed 4 bomb outs to happen. That's the only way the Bulgarians will ever beat the Russians. А дойде време, когато българският отбор на световно първенство и на европейско първенство печели 7 златни медала, а руснаците само 2. But the time came where the Bulgarians at World Championships started beating the Russians 7 gold medals to 2. Тази методика вече не се прилага в България и това е главната причина България да не печели. To keep it short, that methodology that I used that allowed us to keep winning is no longer used in Bulgaria. They're training using a completely different methodology, and that's why the success of Bulgarian weightlifting is gone. Now, do the Russians, do they use the Bulgarian system or some derivative? Руснаците използваха ли някога българската система или подобна система? Още 1974 година, когато ние победихме руския отбор, за втори път обаче, министър-председателя на руската държава и извикал федерацията, ръководството на федерацията и казал: ако и на следващите години българския отбор ви бие, вие всичките ще бъдете изпратени в Сибир. Says around 1974, when we beat the Russians for the second time ever, the Russian Prime Minister called the Weightlifting Federation over and basically told them, if you allow the Bulgarians to beat you again, I'm sending you all to Siberia. И в следващите години изпратиха 15 тяхни елитни, най-елитните треньори и бяха на лагер горе в България да гледат как ще тренират, българските физкоатлети. So their answer to that was basically sending 15 of their best coaches over to Bulgaria to monitor Avajiev's system and how the Bulgarian team trained. Това
беше задължително. Ние преди това българите взаимстваха от руснаците. Те показваха какво правят руснаците. Какви тренировки правят. Но те са имали възстановителни средства, са ги криели в това. Като секрет. Това не са ни казали. И руснаците печелиха медали, българите не можеха в шишкицата да влязат. Със същата тренировка, която те ни показваха редица време, дълго време, българите не можеха нито да се класират в 6-то место. Но когато ние вече ги побеждавахме, на тях им беше ясно, че ние имаме нова методика. И те веднага изпратиха техни специалисти, всичко проучиха и започнаха да я прилагат. Те направиха също преди те в отделните републики си правяха подготовката. Събраха ги всички заедно в Подолск, се казва, с база, целогодишно, както ние. Те приложиха дворазовата тренировка тогава, както нас. Така че... So he says before it was the Bulgarians that were basically trying to figure out what the Russians were doing and following that same system and getting creamed in world championships and Olympics. He said, now though, I couldn't say anything, I couldn't argue it. Those 15 coaches were there all the time and basically saw pretty much every part of our methodology. He says before the Russians, you know, every athlete trained at their own gym, wherever it is they live. He said after they came and saw us, they gathered up all their best athletes and started training in one place, just like the Bulgarians were doing. They also started training twice a day, just like the Bulgarians, and in general, started using most of the Bulgarian methodology.